Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват, като сега ще се спра на въпроса, който е изпратил Митко Георгиев, който пита защо ФИА не разрешава двигателите да са над 1600 кубически сантиметра. Старите атмосферни мотори бяха почти два пъти по-големи и в крайна сметка 900 конски сили при Мерцедес се говори, че техният болид, а някога турбоколите бяха с 1500 конски сили. Зрителите естествено биха харесали повече по-силните автомобили. Значи ограничението от 1,6 литров обем на двигателите дойде преди, вече може би има 10 години, като идея в ФИА. Тогава цялата концепция, която разработваше ФИА под ръководството на Макс Мозли, беше в спорта като цяло да се използват приблизително 1,6 литрови, не големи двигатели, подобни на тези, които има в нормалните автомобили, и те да бъдат почти универсални в целия спорт. Да са в ралитата, в WTCC дори, в Формула 1, всичко да е 1,6. Да бъдат турбо, като вече големината на турбото и цялата съпътстваща периферия в работата на двигателите, било то хибридна технология или какъвто иде друг тип техника, който се използва в работата на автомобила заедно с тези двигатели, да бъде различен. И оттам ли беше така въведено това ограничение, като даже първоначалният вариант на цялата идея беше двигателите да са 4-цилиндрови, но Ферари твърдо се противопоставиха, те казаха, че те такива двигатели не произвеждат, и тогава се отиде на концепцията V6 и така се стигна до формирането на днешните правила. Сега, проблема в повишаването на мощността на формулата вече изобщо не е в обема на самите двигатели, в това, че турбото, примерно, вече е с почти неограничени параметри, а в количеството гориво, което може да се използва. Това е препъни камъка, който не позволява на екипите, на инженерите във Формула 1 да направят двигателите 1500 конски сили, изобщо да наскочат границата от 900. Да, биха могли съвсем в обозримо бъдеще, дори тази година, те спокойно могат да го направят. Могат да регулират моторите дори да са с над 900 конски сили, но не могат да изпълнят ограничението за потока гориво, който трябва да използва двигателя, за който сме говорили наведнъж от една страна, и самото количество гориво, което трябва да се използва в хода на състезанията. Значи, ако се позволи увеличаване на потока и увеличаване на количеството гориво, което се използва в надпреварите, няма никакъв проблем и вероятно това ще се случи още 2017 година, тъй като това също е част от всички тези обсъждания за това как да се променя Формула 1, как да стане по-атрактивна, по-бърза, по-силна. Тъй че това предстои и вероятно ще бъде направено. Тъй че с 1,6 литрови мотори ще наблюдаваме такива нива на мощностите, каквито действително не е имало в миналото. Това е по тази тема. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.